Берон до 19 разгроми гостуващия състав на Славия с 5-1 в матч от елитна група до 19 години. Двубоят започна лошо за Берон, след като гостите откриха в четвъртата минута на матча. Зелените сбъркаха в центъра, Иван Колев бе изведен в наказателното поле на Михаил Михайлов и откри с диагонален удар. Въпреки ранния гол, беройци не се стреснаха и наложиха своята игра. Натиска даде резултат 22-та минута, която Емин Ахмед получи под десния фланг и центира в наказателното поле на гостите. Топката попадна у Велин Илиев, който центира. Защитник бяло изби, но право в кръка на Трайков, който с плътен удар изравни. В следващата минута Борислав Желязков центрира отляво, Александър Манолов засече с глава, но ударът премина на сантиметри от гредата на Християн Василев. В 34-та минута при бърза атака за домакините топката попадна Уличев, който копна и изведе Венци Иванов зад гърба на защитата в наказателното поле на Славия. Вратарят на Славия блокира първия стрел на Иванов, но бе безпомощен при добавката. 2-1 за Берое. В 39-та минута отново Иванов бе изведен зад гърба на отбраната, след хубав пас на Евелин Илиев. Този път обаче стражът на белите се намеси по-сигурно и изби в ъглов удар. През второто по време играчите на Гаджев продължиха с атаките си към вратата на гостите и този път ранния гол бе в мрежата на Славия. В 50-та минута Кирил Личев пусна към Венци Иванов, който използва по най-добрия начин бързината си, нахлув наказателното, центъра по земя и Александър Манолов засече, давайки преди на от 2 гола за своя тим. В 53-та минута Денис Орданов стреля от дистанция след продължителна атака за гостите, но шутът му премина на сантиметри от левия стълб на Михайлов. В 64-та минута Милан Проданов стреля от прах свободен удар, заложен на 23 метра от вратата, но ударът му мина над гредата. Две минути след това Иван Колев стреля от границата на наказателното поле, но не точно. В 71-та минута Мирослав Христов се пробва с шут около 27 метра, но Михайлов внимаваше и улови без проблем. Две минути по-късно Колев от Славия бе взел добра позиция в наказателното поле и засече с глава центрирана от дясно топка, но ударът му отново не намери целта. Беройци покачиха на 4-1 в 78-та минута, когато Пейчо Енчев пробва да изведе Костов Спас от своята половина. Нападателят обаче хитро пропусна за Венци Иванов, който пое напредна, отличайки двама бранители на гостите, след което пусна хитро към свободния Костов. Последният отбеляза с хубав изстрел в горния десен ъгъл на Василев. Крайният резултат бе оформен в последната минута след истински шедьор в зелено. Пенков се прибори за една топка в центъра на терена и пусна към Венци Иванов, който финтира бранител легатно още при поемането на топката. Напред не навлезе в наказателното поле, където залъгва вратарят Василев. Останал в малък ъгъл за удар, обаче предпочита да върне назад към Ивелин Илиев, който пое със страхотен параболичен изстрел от границата на наказателното поле, реализира за крайното 5-1.